Алекса пръсти! Браво, Алекс! Напред потъча на Матей! Напред пена! Добре. Спокойно. Търси напред! Добре. Напред! Супер. Ай сега, наша! Мати, взимаш я! Александър! Кой там? Цинцарев? Влизай! Ай сега! Добре, Санди, браво, Санди! Супер! Нико! Добре, играй! Ай! Пари! Гол! Нико! Фанах двата гола. Добре, видя ли Мати, че можете? Видя ли, момче? Нико, ела да починеш там. Той има една минутка, Вико. Няма време. Крий се там.